Народ без традиции е народ без бъдеще. Здравейте, аз съм Елия Илиева, а това до мен е Ивана Евтимова. И ние сме от 11-ти IB клас. Ние сме записали бизнес и трябваше да направим бизнес проект, който да представим пред цялото училище. Идеята дойде много трудно, но всъщност смятаме, че е доста уникална сама по себе си, тъй като се спряхме на български традиционни носии. Смятаме, че това е много важно нещо за нашата култура и като цяло за подрастващите деца. Тази идея беше така доста интересна за нас. Знаехме, че е много смело да се захванем с нея и да започнем, но решихме, че това е правилното нещо, което да направим, за да съберем възможно най-голяма аудитория да разгледа нашия проект. Хората, които най-много ни подкрепиха и всъщност ни инспирираха за идеята, са нашите баби, които от много малки ни разказват за българските традиции и обичаи. И всъщност с тяхна помощ ние създадохме и носиите. Ние решихме, че ще правим модно ревю, с което да покажем всъщност носиите и реално продуктите, които сме създали, тъй като не искахме да ги показваме на закачалка, защото нямаше да може да се усети и самия дух на носията. Научихме се да правим задълбочен анализ, особено на индустрията, в която се опитваме да влезем, тъй като беше нещо ново за нас и не знаехме как се постъпва при такава ситуация, но смятам, че се справихме доста добре и доста подробно успяхме да извлечем данните на нашите противници в индустрията. Освен, че сме нормална туристическа агенция, имаме и отличителна черта, нашите мистериозни пътувания, които са нашия фокус до голяма степен. Аз съм Крис от 11-ти IB клас. И аз съм Ради от 11-ти IB клас. Ние сме адвентуриста. Да, какво са мистериозни почивки, Ради? Мистериозни почивки са такива, които хората запазват, без да знаят всъщност къде отиват. Знаят кога, знаят какви ще са температурите, но горе-долу 5 дни преди почивката, най-рано, разбират къде ще пътуват всъщност. Това, което ни вдъхнови всъщност ние да работим заедно по този бизнес проект, беше още преди да сме се запознали изцяло с IB програмата и с бизнес менеджмент курса. Знаехме, че искаме да работим заедно по нещо свързано с пътувания. Бяхме се натъквали на тази концепция за мистериозни пътувания в социалните мрежи. TikTok и Instagram. И се зачудихме дали българският пазар реално ще се интересува и дали ще хареса такава услуга като цяло. Да. И така се зароди Адвентуриста. Определено получихме много нов опит във връзка с разучаване на пазара, различни видове. Предполагам, сега ще ни е по-лесно да се занимаваме като цяло с такъв тип неща. И знаем как да отсяваме информация от уебсайтове на други фирми, така че да намерим точно кои страни те могат да развият повече и какви са силните и какви са слабите им страни. Просто наистина научихме, че е много важно да си спазваме срока, да спазваме и графика, който сами сме си поставили, за да може да не изоставаме и да качествено да можем да си свършим целият проект.